Чакай, бе, много, много тесно, бе. Ама то спортните коли още по-тесно. Да. Уважаеми дами и господа, Йордан Върбицалиев, легендата на картинг спорта в България. Йордан Върбицалиев е роден на 27 април 1961 година в София. Завършил основно училище и техникум Вилхем Пик, двигатели с вътрешно горене. Висше образование, ВИВ Георги Димитров със специалност картинг в катедра автомобилизъм. Второ висше е радиожурналистика в Софийския университет. Класиране сред първите 10 на източноевропейския шампионат по картинг и многократен републикански шампион. Председател на Българска федерация картинг спорт от 2009 до 2015 година. Понастоящем баща спонсор по картинг и организатор на състезания. Историята за произхода на картинга нагледно ни показва още веднъж сентенцията, че всичко гениално е било изработено от мързел, скука или по време на война. Заслугата за раждането на картинга е изцяло на американските летци от тихоокеанските военноморски бази. Търсейки развлечения в паузата между полетите по време на Втората световна война, даващите дежурства летци монтират на количката за багаж моторен двигател и започват да я карат по пистата. Впоследствие си правят още няколко такива и разбира се, състезанието започва. Момче от центъра на София, какво те накара вместо кормилачки и лагерни колички да се качиш на един карт и цял живот да заводиш на този карт и на спорта карти? Моето семейство е такова. Израснал съм в семейство на хора, които са закърмени с бензин и с моторспорт. А и моят дядо, много малък, ме заведе на картинг пистата, още на 6 години и половина. И така тръгнах, уж на майтап, и вече повече от 55 години. Инициативата за създаването на картинг спорта идва от Арт Ингелс, механик във фирмата Curtis Craft Company в американското градче Глендейл, където се правят състезателните автомобили за Индианаполис. Датата на раждане на първия картинг е август месец 1956. Само 5 години преди да бъде роден нашият герой Йордан Върбицалиев. Тогава калифорниецът Ингелс сглобил няколко тръби, за да създаде своя първи карт, оборудван с двигател от косачка. В Европа, във Франция, първото картинг надбягване се провежда в Аржантьой през декември 1959. Две години по-късно федерацията издава не повече от 13 000 лиценза на пилоти, които са запалени от картинг треската. Е, къде в София намери картинг? Имаше една писта в Борисовата градина. На местото на НДК в началото на 60-те години Съюза на българските автомобилисти построява писта, която беше пистичка, може да се каже, защото тя е само на 340 метра. Но въпреки това оттам излезнаха много от състезателите по картинг в тези времена. Аз започнах там, въпреки че преди това, както каза дядо ми, ме заведе на колодрума и там имаше едни картинги, които се даваха по найем. Но това, което Съюза на българските автомобилисти направи, беше писта, която е вече за обучение на деца и за създаване на пилоти. В България през 1959 група ентусиасти, начело с инженер Стоянов, конструират в Добрич и български модел. След 10 години в страната се организира и първото състезание за подобни машини.
Участниците са малко, зрителите много. През 1977 Комисията по картинг към Българската автомобилна федерация прераства в федерация, която е натоварена да организира и ръководи този спорт в страната. Аз винаги съм казвал, че сравнявам моторните спортове само с един. Много парадоксално, но това е ездата. Но аз го сравнявам с ездата, защото в двата спорта има два компонента. Едното е коня и ездача, а другото е двигателя и пилота. Сега обаче тук е заигравката, защото ако коня не иска да скочи при препятствието, му даваш едно захарче и то скача. Той скача. А картинга, дори да му се молиш, да го галиш, мотора, ако не иска да върви, няма да върви. Ако не можеш да го караш. И за мен винаги е било амбиция да постигам повече и повече. Но както казах, всички състезатели имат в сърцето си устрем за победи, за борба, за по-високи постижения. Препълнени трибуни с зрители. 3-4 хиляди човека идваха на картинг състезания. Това беше спорт, който по социалистическо време наистина беше много, много добре развит. Проблема е, че след това, като всички спортове, аз не виждам спорт, който след това, който не е държавна пострадал. Политика, да не е пострадал. Проблема е такъв, че на две от местата, специално Варна и Пловдив, те са в така ситуирани, че от шума, който се създава, пречи на близко живеещите хора и поради тази причина на тези две писти не могат да се правят състезания. Както знаем, пистата в Хасково е извън града, пистата в Кюстендил също е извън града. Това са две писти, които главно се ползват в България за състезания и които в последно време се поддържат на нивото да бъдат писти за състезания. Няма да цитирам цените на един карт от 4000 лева нагоре, предполагам, до много, които са Даже няма и 4000 лева толкова ефтин картинг. Трябва да е втора ръка и трябва да е много използван. След това започваме облеклото с ръкавици, каски, други прилежащи неща към гащеризон, това всичко, обувки, всичко е много пари. Ами, както казах, моторните спортове са много скъпи и те и изкуствено се правят скъпи, но в крайна сметка наистина всичко трябва да отговаря на някакви изисквания за безопасност, тъй като тези спортове са много опасни. И за да може да се съхранява живота на пилотите, има специални изисквания. Да, естествено. Има специални изисквания за екипировката. Отговарям на твоя въпрос в чии ръце? В ръцете на родителите, на бащите, на майките. Това са хората, които в момента инвестират в картинга и в бъдещи, да, финансират и в евентуално бъдещите професионални пилоти. Преди 30 години държавата осигуряваше всичко за картинг спорта, сега всичко оставено в ръцете на кого? При положение, че това... В ръцете на водите бащи. Двама сина имаш. Единия бе талантлив, но вече мина и той по етапния ред към управленски и други дела, докато малкият сега напира. Кажи ми две думи за тех двамата. Първо, за големия ми син мога да кажа, че не съм искал да става картингист, състезател, но неговата майка... Николай Върдуцелев. Но неговата майка, естествено, както моят дядо ме заведе зад гърба на моите родители, по същия начин го заведе на картинг писта. И по този начин той тръгна. Лека по лека в началото и на него явно е било игра или трудно да го прави. Но в крайна сметка пое целият път, извървя го, стана шампион на Световна купа България. Оттам направихме един сезон в Формула BMW. Избраха го в академията на Формула BMW, което е безспорно признание. Но в крайна сметка, както казах за бащите, тогава свърших всички пари и неговото участие приключи до там. След това кара различни видове формули, автомобили, но всичко вече е само за фън и за удоволствие. Нищо не се гони като резултат. По същия начин с втория ми син не нямах желание, бях забранил да се говори за картинг.
защото знам колко е трудно. В Хаско обаче на фанелката му пише Върбица Лиев. Не искаш да му кажеш малкото име ли? Калоян. Тук съм с Калоян Върбица Лиев, 13 годишен млад състезател по картинг. Здравей, как се чувстваш на това състезание? Чувствата са много, много съм въодушевен, защото всичко може да се промени за много, за отрицателно време. Както виждаме, много картове влизат в бокса, сменят, в бокса се губи време, в бокса се изпреварват. Въобще нещата на ендюранс състезанията са много, много сложни, защото най-малката грешка може да ти докара наказание, което да направи състезанието много, много по-трудно. За момче на 13 години стига ли ти това удоволствие, което изпитваш? Ами, но има и моменти, които са много трудни, чисто емоционално, защото има моменти, в които просто нещата не се получават. Не можеш да разбереш защо не се получават и най-трудното е в такива моменти да си запазиш амбицията. PlayStation или на живо е най-добре? На живо. Дай, успех ти желая. Проблема е, че знам колко е труден и тежък този път и съм го извървял един път и не исках да го почвам следващ път, но наново майката изигра роля в комплот с големия ми син Николай и лека по лека нещата така тръгнаха, че вече имаме пълен сезон в италианските картинг серии. А ще отмени желанието на Йордан Върбица Лиев да кара карт? Ами не, явно не, защото дори когато съм на пистата, винаги ми се присква да седна да покарам. Вече не с това темпо, естествено, защото всички реакции са забавени. Много хора не могат да разберат, че ако човек прави нещо със сърце и с цялото си съзнание, че го прави за другите хора, това значи, че трябва да отделя много от собственото си време. Няма горна граница за картинга. Това е ценното. Това е любов. Абсолютно. Другото, което е, че все пак е много по-достъпно от това да имаш Формула 1. Формула 1, да. Добре.